Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 онлайн. Преди да продължим, не забравяйте, че ако искате още такива паркури и каквото и да било свързано с играта, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да видим 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, приятно гледане! Ео, тук сме нагоре сега. Чихуахуа хот докс. What? Айде! Бяга от тук! Кюфтар! Не! Това ще е трудно! Това паркур ще е труден! Добре, направи го! Айде тука! Ще мина отвътре! Няма да има са. Глей, сега зареши от не мога го направиш. Ама заради тебе, ако... Отгоре ли трябваше? Не, не трябваше отгоре. Ай, че той предава си изправи, паднах. Поне сега ще знам, че не трябва отгоре. И сега сигурно ще се спъна, нали? А, не, не се спънах. Така. А, бяме ли... А, имаме оръжие. С оръжието може да си помагаме. Не, това не мога мина, бе. Какво се случва? Така. Абе, защо отгоре, бе? Добре. Явно отгоре трябва. Или не трябва. Не, всъщност ние от тук трябва да се качим. Нещо, това е малко прецакано, ама нищо. Леле, това тук са бие ток. Ма ние сме шурите, не мога да видим това. Не, не, фрат. Не, не! А? Да ти стрелям да го минеш. Не, без читове, без читове. Без читове. Така. Къде си, Василе? Аз съм доста напред. Не ме стреляй. Гледай, гледай. Не! Брат, това тук! Това докато го направя са... Не! Не ме стреляй! Шоте! Ще ти щупа глава! А, yes, yes! Стой! Направи го. Направи го! Той си минава от така. Не с мотор, бе. Не, не, не. Не го минавам с мотор, бе. Аз просто искам да те тълна така. И са... Да, не минаваш с мотор. О, добре, вътре съм. Не, аз го оставих в това. Чай, извада пистолета за... Това спожа стрела. По-добро завъртане. Не, бе, не се ригавете, бе. Казах ви нещо. Така. Кога са като съм, бе? Мастер, аз съм... Не! А, не. Абай. Не знам. Оръжие. Опа. Така, падна. Демит! Мале, чекпоинт е много далеч, бе. Ай! Аз съм го взел? Окей. Това явно е бъгнал и съм го взел отстрани. Не е служа много хубаво. Така. Аааа, това тука са... Дали не е с мотор? Че като го гледам как и сега ще го видим. Не! Е, това е баси късмета. Ух. Здрасти. Бега, бе. Ма. Дай те гир скарам, стойте. Сега ще тръгна. Давай, макни ги от тука. Какво направи, бе, шорт? Как умря? Ти оплетох си краката. Чакай. Не! Чакай. Стой, стой, стой. Ма! Не! А защо тези мотори не се маха? Нямам идея. Стига, бе, брат, това е трудно! Алахо! Не мога, не мога да стрелна, брат! Айде! А... Ма сега спамваме нови три, нали си сещате? Е, по-добре три! Възе видели ме. Чакай. А той го мина! Йес! Аз се прибикна на елементарното, брат! Не!
Ух. Yes, аз го взех! Чакай. Аз го взех! Така. Продължаваме. Как умра? А сега де? А! Тук дори не разбрах на какво стъпиха, ма нищо. А, те мотори ме убиват. Е, вече са по-малко. Така... Тук надолу ли сме? Да. Опала! Айде! Ще се тренираме за бягство от полицията! Това е идеално! Тичай, тичай, моето момче! Давай, давай! Сега, къде сме? Нагоре по стълбите, май. Я да видим. Или отдолу. А, горе, горе. Така... Сега пак ли нагоре трябва да се качвам? Чакай, what? Некъде е чекпоинта. What the hell? Къде си, Василий? А, ето го бе! Той е бил във въздуха! Оле боже! То къде, къде е тоя чекпоинт? Шшшт! И ти ли го мина бе, фро? Мхм. Браво. Е, как бе? Олелей! Давай на краката, браво моето момче, тичай! Тичай, вярвам в тебе! Дай, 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 дай. Улеве, това за малко. Както казах, това е тренировка за бягство от полицията, според мен. Mm-hmm. Още 4. Леле! Бог знае сега къде е финиша. Това ще се отвори ли? И взех чекпоинта. Аз съм те убил. Умрах как? Мотора, Васе. А, от мотора ми! Найс. След известно време трябва да продължа да работя и няма да те гледам. Тези звезди са за мини-игрите и късмет от мен. Благодаря ти много. Лов за теб. Няма проблем, когато можеш. Щом ти харесва. Айде, момчета. Чакай. Тичам към финиша. Чай. Преди да финиширам. Ще изпратиме малко заря. То малко не се вижда, защото е светло, ама нищо. Брат, исках да ви сложа Proximity Mines на финиша. Ама топа няма. Какво друго мога да сложа? Нищо. Е, как Гатът, няма да имам? Айде! Финиш лайн! Удри! Това е нещо дълго 5 км. Да. Абе, те са го удължили, бе. Абе, ми сега ще кажа. Давай нагоре. Ам, чакай. Марде! Чакай! Не, бе! Ще ви стърваме. Брат, успех! Че ти нищо не правиш? Аз почти го минах, брат. Добре! А, така ли бе? А, така. Добре. Не бе, респаунвайте се! Това няма как да си мине с колело, бе, човек. Как бе, как да няма, бе? Няма как да си мине с колело, аре мини. Шорти, чакай го, шорти. Чакай. Това е направено за колело, аз го включих с GTA мод. Не, за първ пърсен, според мен.
Чакай! Брат, ще го мина, изчакайте ме! Само ме изчакайте, ще го мина. А, то ме пусна горе. Чао! Бълъци! Това не е за колело. Това е за рън, бе, брат. Да, всъщност това е за рън на тука. Вече се съгласих. Ай, ти ме мъчах тебе, брат. Уф. Уф. What the... Добре, що не мога да мина от тука, бе, брат. Не! А той ма и отдолу ли? Ей! Мишка! Взех чекпоинта. Бързо! Гери, как ме... Не! Не! Не, тролери! А що се респаунвам, бе? Нагоре. Някой падна май. Къде е чекпоинта? Ама, не е ли не отгоре този чекпоинт? Малко се щупих аз. Аха, я. Не бе, фрубе, брат! Аре, стига са! Оф! Ще да ти взема колело. За 2 метра тука ще... Да, айде минаваме пеша. Последно, какво ще го минаваме? Добре, айде пеша напълно. Ей! Я... А така, той заслужава. Извамете, че ви бутам. Е, не, бре, той читва. Ох, паднах. Някой се опита да читне и. Мали... Де, как му върза на тоя, бе? Аз се претъркувам. Не вързам другата. Я, не кълни. А, какво? Айде, бе, фро! А, не може да скоча. А той аз не мога да скоча. What? Чакай, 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 шорт! Има бък! Не, просто отиди малко по-напред. Това направих! А, добре, готово. Така. Не! Това падна. Ще ни сваля отгоре и... Не, няма да ни сваляш! Айде, чао! Пътувай! Бързо, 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 бързо! Трай хардър. Пази, ако те вие с колелата гърма. Няма, бе! Мазко си че за колела. Ей, той не мога мине. Той е последен! Ама аз падам в някакви малки прокутчета, брат. Смисъл... Малък ти е за това. Не, не, как ще ги стрелам, не. Той не може. Ехе, тука са нагоре вече виждам на къде трябва вървим. Аз мисля, че ще падаме на гра финалше на... На кое? Асансьора. Ми не знам. А, не. На къде си? Ага. Ама аз доколкото видях и нагоре трябва да се качваме. Ух, да, мога пара. Някъде тук ще е финиша. Не. А, what? Това значи е просто от самата сграда. Ще ми кажете, че до там са сте тичали. Да. Да, бе, да. Е, без такива, бе. Стой, Василе, Василе, стой, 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 стой. Какво ще правиш? Виж. Къде сте, мишки? Там ли сте? Ааа. Какво ще ме тролите ли си? Не, бе, чакаме те заедно да завършим. Аха, аха.
Лабати си лабаците. Завършвай, Василий, аз ще го отком. Аз викам завършвай и той ме убива. Завършвам. Да си поци. Добре, и двете ги спечелих. Въпреки че второто, нали, така се разбрахме. Но за първото имах добра преднина. Надявам се визора да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!